Приятели, дойде момента да направим Лешпера Виолин Иванов още по-известен във Варна и областта. За целта е нужна вашата помощ. Споделяйте клиповете на канала в публичните групи на Фейсбук, които са за Варна и областта. Добрич, Генерал Тошево и други. И не само. Целта е да покажем на какво е способен психопата-социопат. Сваляйте клиповете и ги разпространявайте. Ние сме много. Ние сме вие, вие сте ние. Ние сме силни, защото сме заедно, анонимни, сплотени и нас ни води доброто дело. А именно да се борим с боклуците в интернет, които се подиграват с нормалните хора, които им тормозят приятелите, семейството, роднините, които кълнат малки бебета и деца, които използват лични данни, за да злепоставят и тормозят. Да бъдем заедно, да действаме заедно, защото заедно сме силни. Да смажем социопата, преди да е станало прекалено късно. Бъдете част от нас, бъдете част от групата. Направете свои канали и групи във Фейсбук. Сваляйте клиповете от канала и ги качвайте във вашите канали. Но не забравяйте, силата е в анонимността. Това не е слабост. Личната информация прави силните слаби и уязвими. Заедно ще успеем. Окадар, братя и сестри!